На път. Това е есе по-философски, по-скоро житейски. Всеки човек има своята съдба или свой път в живота. Този път се сформира от изборите, които правим, от пътеките, по които поемаме. Изборите започват още откакто сме малки. Всеки един избор е различен и ни отдалечава от другите. Започваме с детска градина, после преминаваме нататък. След това избираме училище, по-късно работа и с времето се отдалечаваме от другите, от тези, които са ни приятели. Ние избираме своето собствено щастие и по пътя към него често се отдалечаваме от началото. Доста. Не е ли време да се завърнем? Всяко нещо има своето първоначало. Така твърди Марк Аврелий. Първоначалото само по себе се крие отговорите на всички въпроси. За това как да живеем, какво да правим, какви избори да вземаме. Но кое е моето? Първоначалото за всеки човек трябва да е мястото, където е израснал. Мястото, където досегът с природата го е накарал да се почувства свободен, така както никъде другаде. За мен това място може би е на село. Чистия въздух, природата, животът, който кипи, който е навсякъде около нас, без ток и жица. Там, където започва пътя на всички. Защото не са ли природата и земята нашето първоначало? И там, където живеят нашите майки, баби, дядовци, които често забравяме. На такова място обикновено човек осъзнава колко далече е стигнал и как се е отдалечил от същината на всичко. А именно това да си помагаме и това да бъдем хора, дори и към онези, които не са такива. Защото да, нашият път може да ни води на високо, на широко, надалече, но винаги трябва да се връщаме към онова, от което сме тръгнали, за да си направим съответната равносметка и да разберем дали сме си останали същите. Светът около нас се променя и ние се променяме заедно с него, но е хубаво човек да си остане човечен, независимо колко далеч стига. Успехите не са единственото нещо, което може да ни зарадва, но по пътя към тях често губим себе си. Човек, колкото и далече да е стигнал, не трябва да забравя откъде е тръгнал.